Dobra, pretiro bastardo. Faccio piatto roja. Не си нищо бе, аз съм правил толкова, само бъркам. Шампионе! Обаче, трябва ли съм го бъде сега? Ела, шампионе, ела! 28 шампионе! Това беше на гитарната? О, чакай. Така, това пията не можем да имам по-време ще яде. Сега не можем ни на пято, ни на хаста да биеме времето. Те го голфа, бе. Голф ти е интересно. Станало здрав пият. Шампионе! Чепе! Беги от пата, беги за полата, бе! Еба, се включи това и ще умреш, бе! Чепе! Айде, включи това! Da автомат, да? Как ще е? Да, по причина добра. Добре, направо сега да е за доброто време. Договорът ще стане готово. Остане по-добре начин си бъде това резултат.
малче би. Ей, мамка. Мамка, ела се чакате. Не ли старе вълче? То му лепилото иде. То зеро лепилото, че? Тука, колега. Тука. На лепилото, че му е тегаво малко. Абе, по-лошо и казах ти е ставане все не спой. Много добре да Нещо не може да правят корсата, да? Но малко че докачи от лепилото обаче. Няма да трябваше на тук да дуа. Трябваше да го почва да приближи. Добре, там е слаби са за там. Не, стават тия комиси там. Не, гледам там моите специални комиси. Епа нали паси уж обикновени сликове, само че ни по-яки пускаха на тек. Не, кои комиси, драг комиси специални. На другия си да малко лепилото с корса. Той подава по стара линия, той прави комиси. И че по гърми пане, той няма и супертон. Има доста се пускаха на лепилото, ама това се чак кога беше. Дали гофа, че си такова е стартирана. Трябва да правиш на музея. Това е добре. Това по-добре за стара, това че видя. Какво направи? Изгубил старта много. Не, бе, 11-9, не, право. 11-9 добре не че, ама изгуби много старто. Тога най-доброто, ама... Там на втори, там в трета. Много добре го направи, може би, не така. Не, нещо. Освен го направи с цел да не буксува много. Аз ще това огульдах, ще тебе... че ще го изпусна. Ако не беше менал да стане. Преди ще стане. Да, малко оборота иначе даде това. Ембе, не чак толкова старти на 11-9. Но добре това голче. Това най-доброто време дава. Не знам вектората колко бе. Не как се страна там. Вие знаем. Предишните вектори, предишните вектори. Не, много бавно време дава. Бе 18-19, но много време не е тръгнал, но апаратурата по-дължита вече. Не виждам, че това го. Идем те пъти за остапър, за малко ръката на доблад. Че е там малко? Трябваше малко повече, бе. Искам да видим колко ще е за общото време. Е корсата, кой е била, сега че има други 14 евро. Че бе, 13,5, 13,8. Колко е най-добра, а?